Коля, ти го. Леоше си си сте. Древи на пути. Пече си горе, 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 на развитието на човечеството. Камеле, оле, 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 оле. Може да се усмихвате ми се? Или ми се зъбиш? Кой не, бе, само се усмихвам. Добре. Аз съм ти бесен, защото не си ми пил кафето сутринта. Моля такова нещо. Това е на уважение към шефа, бе. Плюне! Искам ти кажа, кафето ми е вкусно, да. Той винаги плюе в моето кафе. Да. А ти вече си казах и с плюшките. Боже, ти ли си казвам съм? Цяло сме си целували ги, бе. Силата на примата. Да. Невероятно. Чак може да се дигне, чак до най-горното. Аре, стига! Само да се скачи гръдния, май му печи, ама път това е. Той поне много се дига за това. Това трябва да се дигне по-малко, за да го скачи. Закачи аз така, штрак и всичките мамки им дебе, всичките тази куп тя го бе дебе, в мейк, така. Бъде, бъде ли тази гад, не в неговата верица. Какво стана съм? Ицето бе, е това е, освободихме се вече от тази шибанова жена, му е бъв майката. И сега какво беше? А така камере, а така давай, давай, помощ нещо трябва ли? Не. Добре. Ека! Кво стана? Давай, давай. Искам ти кажа, че другия тръгва по отвеса. О, ари стига ли? Еме, какво стига? Аз не знам, че така се оплетеш и аз тръгвам след тебе. А? Това е тази салфетка за тебе. Салфетка е, верно? Салфетка, след съм дал като салфетки. Салфетката стана страшна. Не мога да дигнеш камъни. Аз камъни чакам да се прехвърли, за да продължим нагоре. Ай, ти сте се бали! Ей, ще се сети. Сте тема, не мога. Скалата ми пречи. И на мене. Ти ще кажа да си тебе. Е? Ти кажа. Дай. Легни обратно на душегубката. Легни с главата надолу. На това му се вика филм за филма. Моля ли си Катерин вече? Не. Що не си освободил още въжето? Макаме, аз бех под тебе, разбираш, ти каза свободно, аз се прехвърлих и ти се оплете. Не съм казал свободно! Е, значи, чул съм нещо друго. Моите мозки пречи, да? Помисли малко, какво трябва да направиш, за да освободиш? Помисли малко, да стъпи е тук. И да помисли, да помисли. Да, не мога да направи май. Как ти го карабинера? Ти по-долу. Не може да те го откачи. Не бе, не бе. Да, карабинера на педала, в карабинера на точката на закрепване. Ето, ето, опраси. Може ли се? Малко трябваш само да го наси. Ако беше да се в ремата... Браво, бе, камене! Ти си невероятно! Е. Тъпи не мога да освободи по ремата. Ще пак да дърпа по ремата. 6 плюс!